галерия. Мене ме канеха в Испания в една галерия, която те искаха да работя за тях, но така или иначе аз отказах. Коя беше международна изложба и мене ме поканиха да присъствам, но аз не заресох нищо, защото пък и нямах нищо. Тогава бях като гост. Там исках да работя за тях, но отказах. Поради проста причина, че името ми няма да го пише. Ще пише името на галерията, което за мен е неприемливо. Така вече на всички картини мои произведения пише Владимир Димитров, утвърдена марка, да кажем. Което се радвам. Че радвам моето семейство, моите приятели, почитатели също, колекционери също и така. Ние, хората на изкуството, сме си малко чалнати, така че за нас работно време няма, но пък готино, когато ти дойде музата, да удариш на колко четки, е така, или на колко чука с дъртото. Спокойствието го намирам в когато правя нещо, когато творя. Тогава външният свят е изключен за мен и се пуска в дълбините на своя си свят, което нито видя, нито чувам, нито знам колко е часа. Въобще изключен за време и за всичко заобикалящо около мен. Просто се потапя в един свят, който е вълшебен. Свят изпълнен с мечти, свят на спокойствие и на радост.